Живеем в свят, който е изпълнен с информация, въздействия и изкушения. Околните влияния се опитват да ни привличат в различни посоки. Но ние като християни сме призовани да пазим нашият ум чист и непорочен пред Господа. Светът около нас става все по-шумен и разтърсващ. Социалните медии, телевизията, интернет и други източници на информация непрекъснато ни заливат с новини, реклами и различни гледни точки. Съществува силна конкуренция за нашето внимание, но въпреки този шум, Бог ни призовава да се борим за контрола на нашите мисли и да запазим ума си чист и покорен на Него. Апостол Павел ни напомня в посланието до римляните, в 12 глава, 2 стих. И не дейте се съобразява с този век, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит какво е Божията воля, това, което е добро, богоугодно на Него и съвършенно. Като християни, трябва да осъзнаем, че умът ни е поле на духовна битка. 2 Коринтяни, 10 глава, 4 и 5 стих ни казва: Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. И така, как можем да се борим за нашия ум? Първо, постоянно четене и размишление върху Библията. Библията е нашето духовно оръжие. Чрез четенето и размишлението върху Божието Слово, ние придобиваме духовна мъдрост и насочване. Второ, молитва. Редовната молитва ни придава силата и насочването да отстояваме своят ум от изкушения и лъжи. Трето, избягване на вредни влияния. Не можем да избягваме света напълно, но можем да избегнем негативните влияния, които вредят на нашият ум и дух. Четвърто, общение с вярващи. Прекарването на време с хора, които споделят нашата вяра и ценности, ни подкрепя в борбата за нашият ум. Пето, признаване на нашите слабости. Ако се борим с специфични грехове или изкушения, трябва да се откажем от гордостта и да потърсим помощ и подкрепа от други братя и сестри. Шесто, извинение и прегръщане на прошката. Умът ни може да бъде замъглен от гордост, гняв и недоволство. Трябва да сме готови да прощаваме и да търсим прошка. Когато сме обидили или били обидени, трябва да сме готови да прощаваме и да търсим прошка. Помнете, че битката за вашият ум не е еднократно събитие. Това е непрекъсната борба, която трябва да бъде водена всеки ден. Моля ви, не забравяйте, че Бог е на наша страна в тази битка и че Той ни дава силата да побеждаваме. Нека бъдем решени да запазим умовете си чисти, така че да можем да приемем Божията воля и да живеем по Неговите стандарти. А сега нека се молим. Небесни Отче, благодарим Ти за Твоята любов и милост към нас. Днес се приближаваме пред Теб с хъс за битката за нашият ум. Знаем, че врагът на душите ни, Сатана, се стреми да ни отдалечи от Твоите пътища и да замъгли нашият ум със съмнения и лъжи. Господи, в Твоето Слово Ти ни даваш наставления за това как да запазим умовете си чисти и покорни на Теб.
Вдъхнови ни с Твоите обещания и напомни ни за Твоите заповеди, които да спазваме, за да можем да се пазим от изкушенията и лъжите на врага. 2 Коринтяни, 10 глава, 5 стих ни казва: Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. Помогни ни да приемеме Твоето Слово и да се покорим на Твоята воля. Откровение, 3 глава, стих 11 ни напомня, че никой няма да отнеме венецът ни, ако те следваме и устояваме в Твоето име. Нека Твоят Дух бъде в нас и да ни укрепва да отстояваме вярата си, когато битката за нашият ум се засилва. Святи Душе, благодарим Ти, че си с нас и ни водиш към истината. Изповядваме, че без Твоята помощ не можем да се предпазим от измамите на врага. Молим Те да ни напътстваш и насърчаваш, да търсим Твоето лице и да се доверяваме на Твоя глас. Псалми 119:105 казва: Твоето Слово е светилник за краката ми и виделина на пътеката ми. Нека Божието Слово бъде нашата светлина, която ни осветлява по пътя и ни води през мрака на света. Святи Господи, нека Твоята любов да ни обгърне и да ни държи стабилни във времето на битката. Нека Твоят мир да утешава сърцата ни и да ни прави твърди и решени да вършим Твоята воля. Бъди с нас, когато сме слаби, и укрепи нашите души и умове с Твоята сила. Нека Твоят Дух да бъде нашата подкрепа и насърчение, когато врагът се опитва да ни разлъчи от Теб. Ти си наш защитник, нашият вдъхновител и наша надежда. Нека битката за нашият ум да бъде превъзмогната чрез Твоята благодат и милост. Господи, продължаваме да се молим пред Тебе, знаейки, че битката за нашият ум е непрекъсната и че имаме нужда от Твоята подкрепа всеки ден. Погледни нашите слабости и грехове и ни напомни да се изправим срещу тях с Твоята сила. Времената на изкушения са изпълнени с съмнения и стремежи, които отклоняват нашият ум от Твоя път. Нека Твоите обещания са нашата опора, а Твоите божествени истини – нашите неразменни съкровища. Да не позволим на врага да насочи умовете ни към лъжи и измами, но да сме стегнати в истината Ти. Псалми 51:10 ни казва: Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновявай вътре в мене. Прочисти нашите сърца и души, за да можем да бъдем достойни слуги и свидетели на Твоята истина. Дай ни разбиране и мъдрост, за да различаваме доброто от злото и да избираме пътя, който Ти си предназначил за нас. Вдъхнови ни да бъдем ученици на Твоето Слово, за да можем да растем духовно и да бъдем по-близо до Теб. Матей 22:37 ни казва: А той му каза: Да възлюбиш Господа Твоят Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Нека нашите мисли и умове бъдат насочени към Теб, Боже. Нека Твоят мир изпълни сърцата ни, Господи, и да ни обновява с надежда и вяра, докато водим битката за нашият ум. Без Теб няма да можем да постигнем победа, но единствено и само с Твоята помощ. Благодарим Ти, че си наше прибежище и силна крепост, на която можем да се уповаваме. Изповядваме, че Твоята благодат и власт са по-големи от всичко, което можем да срещнем в тази битка. Милостиви Боже, идвам пред Твоя престол с благодарност за обещанията на Твоето Слово. Ти си мой пастир,
моята защита и моят водач. И днес идвам при теб и те моля за защита от демоничните атаки, които се опитват да ме отдалечат от твоята любов и пътя, по който вървя. Всемогъщи Боже, помогни ми да се облека с духовното въоръжение, което ти предоставяш. Нека поставя колана на истината около кръста си, за да бъда стегнат и настойчив в твоята истина. Помогни ми да облека бронята на правдата, за да се съпротивлявам на лъжите и измамите на врага. Въздигни моя щит на вяра, който да ме предпази от изострените стрели на съмнението. Нека обуя обувките на мира, за да разпръсна страха и безпокойството, които демоните се опитват да насадят в сърцето ми. Дай ми да държа духовния меч, който е Твоето слово, и с него да разкрия лъжите и измамите на врага. Отблъсни греха от мен и ме насърчи да следвам Твоя път, независимо от изкушенията и нападенията. Първо Петрово, 5 глава, 8 и 9 стих гласи: Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като ревящ лъв, като търси кого да погълне. Съпротивете му се, като стоите твърди във вярата, като знаете, че същите страдания се понасят и от братята ви по целият свят. Всемогъщи Боже, благодаря ти за Твоето предупреждение да бдим и да бъдем бодри. Моля те, дай ми силата и решителността да се съпротивлявам на дявола, който търси да ме погълне. Укрепи моята вяра и вдъхни ми увереност, че Твоята сила е над всичко зло. 2 Коринтяни, 10 глава, 4 и 5 стих. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни, за събаряне на крепости. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога, и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. Всемогъщи Боже, благодаря ти за оръжията, с които си ме снабдил за борбата срещу злото. Моля те, направи ме силен в Твоята мощ. Господи Исусе, ти си нашата надежда и нашата сила. В Твоето име се крие непреодолима сила и затова се обръщам към теб със смирение и доверие. Пренасочи мислите ми, насочи ги към теб и помогни ми да се укрепя в Твоята любов и милост. Благодаря ти, Господи, за Твоята непоколебима защита и ръководство. Нека Твоят свят дух ме напътства и насочва в пътя на правдата и святостта. С дълбоко смирение и отворени сърца се приближаваме пред теб днес. Признаваме Твоята власт и мъдрост и се предаваме на Твоята нежна ръка, която ни води през живота. Господи, знаем, че Ти имаш по-добри планове за нас, отколкото можем да си представим, и затова се обръщаме към Теб. Господи, Ти си водач на нашите животи. Благодарим Ти за Твоето неизменно присъствие и водителство. Ти ни познаваш по име и знаеш всеки път, по който вървим. Днес се предаваме на Твоите ръце и водителство, сигурни, че Ти ще ни доведеш до място, което е в съгласие с Твоята воля. Притчи, 20 глава, 24 стих. Стъпките на човека се оправят от Господа. И така, как би познал човек пътя си? Пред Твоето величие се прекланяме и благодарим, че Ти си наш пътеводител. Благодарим Ти, че ни насочваш по пътя, който Ти си определил. Създателю, благодарим Ти, че ни водиш към по-добро разбиране на Твоя план и цел за нашите животи. Ние се подчиняваме на Твоята воля и се покоряваме на Твоето ръководство. Молим Те, изясни ни пътя,
който трябва да поемем. Укрепи нашата вяра, така че да преминем смело през нашите трудности. Нека Твоята светлина да освети нашата пътека, когато стъпките ни изглеждат неясни. Откри пред нас вратата към правилните решения и посоки. Помогни ни да отделим време за слушане на Твоят глас, за да разберем как да поемем по Твоята воля. Нека нашите действия и решения са в съответствие с Твоите учения и принципи. Исаия 58:11. Господ ще те води всякога, ще насища душата ти в суша и ще дава сила на костите ти. И ти ще бъдеш като напоявана градина и като воден извор, чиито води не пресъхват. Благодарим ти и за това обещание, Господи. Боже, помогни ни да се подчиним на Твоето водителство. Учи ни да се отдалечим от пътищата на собствените ни желания и амбиции и да се придържаме към Твоят път. Нека Твоят дух да бъде този, който управлява нашите решения и действия, за да постигнем целите, които Ти имаш за нас. В моментите на несигурност и изпитания, нека Твоят глас да е надеждният компас, който ни води през пустинните места. Нека Твоята милост да ни насити и да ни дари с вътрешна радост, дори и в трудните времена. Укрепи нашия дух и давай ни стабилност, както Словото, което казва, и ще дава сила на костите ти. Благодарим ти, че ни водиш с Твоята любов и вярност. Нека нашите животи да бъдат отражение на Твоята светлина и милост, като следваме Твоят път. Подкрепи ни в борбите ни, като се придържаме към обещанието ти. Нека нашата вяра да бъде непоколебима, тъй като ти си нашият водач и защитник. Йоан 10:27. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. Благодарим ти, Боже, за това обещание. Благодарим ти за Твоята нежна грижа и внимание, с което ни водиш. Боже, нека сърцата ни бъдат настроени да разпознаем и слушаме Твоят глас. Помогни ни да се отдалечим от суетата и шума на света, за да можем да се насочим към Теб. Нека Твоят глас бъде този, който насърчава, насочва и озарява пътя ни. С доверие и предание приемаме Твоето ръководство в живота ни. Учи ни да бъдем отворени към Твоето ръководство и да следваме Твоите наставления. Нека нашите стъпки бъдат в съгласие с Твоята воля, защото Ти си нашият мъдър пастир, който знае какво е най-добро за нас. Всемогъщи Боже, с благодарно сърце се приближавам пред Теб днес, за да Те възхвалявам и прославям за Твоята невероятна и прекрасна любов. В Твоето Слово ни разкриваш своята същност и характер. Римляни, 5 глава, стих 8. Но Бог показва своята любов към нас в това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. О, Господи, това е невероятна истина. Твоят Син, нашият Спасител Исус Христос, проля кръвта си на кръста за нашите грехове. Твоята любов бе толкова голяма и продължава да бъде, че даде своят Син за нас. В 1 Йоаново, 4 глава, стих 10, се казва: в това се състои любовта. Не, че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби нас и прати Сина си като умилостивение за греховете ни. Прекланям се пред Теб, милостиви Боже. Твоята безмерна любов е нашето вечно богатство. Ти прати своят Син, за да избави нас грешниците и да ни направи Твои наследници. Вдъхнови нас, Господи, да живеем в любовта Ти,
да се обичаме един друг и да следваме Твоя път. Нека в нашите сърца свети Твоята светлина, за да бъдем свидетели на Твоята истина. Времената и хората може да се променят, но Твоята любов е вечна и непоколебима. Благодарим Ти за Твоята милост и смирение и ни помогни да обичаме, както Ти обичаш. Изпълвай ни с Твоя дух, който е пълен с любов. С благодарност и смирение се молим, о Господи, да бъде животът ни свидетелство за Твоята любов и светлина. 1 Йоаново, 4 глава, стих 16. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, която Бог има към нас. Бог е любов, и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога, и Бог в него. Сърцата ни се изпълват с благодарност, Господи, когато размишляваме върху този стих. Твоята любов не само ни спаси, но и ни обедини с Теб. Изпълва ни с Твоя свят дух, за да можем да живеем в Твоята любов и да я споделяме с другите. Нека Твоята прекрасна любов бъде нашето вдъхновение и насърчение. Помогни ни да отговорим на Твоята любов с смирение, благодарност и обич към Теб и към ближните ни. Нека всичко, което правим, бъде отражение на Твоята любов, която ни обгръща. Помогни ни, Боже, с Твоята невероятна любов да преодолеем препятствията, да подадем ръка на тези, които търсят Твоята нежност и да бъдем източник на надежда и утешение в света. Благодарим Ти, Господи, за Твоята непоколебима и безкрайна любов. Нека живеем всеки ден напълно потопени в Твоята прекрасна любов. Небесни Отче, благодарим Ти за думите и за силата, която има. Молим Те да ни вдъхновяваш и да използваме думите си с мъдрост и любов, за да влияем положително върху другите и да служим на Твоето дело. Помогни ни да бъдем образци на Твоето слово и да носим благоденствие и надежда в животите на онези, с които общуваме. Притчи 18:21. Смърт и живот има в силата на езика, и онези, които го обичат, ще ядат плодовете му. Всемогъщи Боже, днес се молим да ни помогнеш да осъзнаем силата, която носи всяка дума, която произнасяме. Напомни ни, че сме отговорни за това, което казваме и какво избираме да споделим с другите. Нека нашите думи бъдат източник на живот и надежда, на вдъхновение и утеха. Помогни ни да използваме езика си, за да изграждаме и подкрепяме, за да донесем усмивки на лицата на другите и да проникваме в сърцата им с доброта. Води нашата уста, Господи, да говори с мъдрост. Помогни ни да избягваме говоренето на клевети, осъдителстващи думи и негативност. Вместо това, нека нашите думи бъдат израз на Твоята любов, смирение и разбирателство. Дай ни силата да се съсредоточим върху позитивното, да насърчаваме другите и да ги вдъхновяваме. Помогни ни да използваме нашият език, за да се противопоставяме на злото и да проповядваме доброто. Нека нашите думи да се превръщат в семена на добро, които носят плодове на благост, радост и мир. Молим Те, Господи, води нашият език, за да бъде средство на Твоята благодат и светлина. Нека всичко, което казваме и правим, да служи за славата Ти и за благоденствието на хората около нас. Матей 12 глава, 36 и 37 стих гласи: И ви казвам, че за всяка празна дума, която кажат човеците, ще отговарят в денят на съда. Защото от думите си ще се оправдаеш и от думите си ще се осъдиш.
Всевишни Боже, молим се да ни помогнеш да осъзнаем силата и важността на думите, които произнасяме. Нека тези стихове, които прочетохме в Матей, ни насочат към мъдростта и вниманието в изразяването си. Благодарим ти, че ти си съдията на сърцата и думите ни, и че в денят на съда ще разкриеш всичко. Смири ни пред твоята истина и нека се стремим да използваме езика си, за да служим на твоето благо и за благополучието на другите. Молим те, Господи, укроти нашият език, за да не произнасяме празни или вредни думи. Направи ни чувствителни към нуждите на онези около нас и нека да имаме разбирателството, за да говорим с любов и смирение. Помогни ни да използваме думите си за вдъхновение, одобрение и надежда. Нека те бъдат средство за изграждане на отношения, за споделяне на истинска радост и за подкрепа в мрачните моменти на живота. Молим те, Господи, нека всичко, което казваме, бъде отражение на нашата вяра в теб, на нашата любов към твоята истина и на нашето желание да бъдем добри посланици на твоето царство. Води ни в използването на думите си и нека твоята светлина свети през нас. Господи, помогни ни да осъзнаем значението на думите ни. Нека ги използваме като оръдия на твоята любов и благодат, за да променяме света около нас. Помогни ни да говорим с думи на благословение, на надежда и на вдъхновение, които да разчистват съмненията и съмненията на другите. Господи, прекланям се пред теб днес и ти благодаря за твоята непрестанна благост и милост. Верността ти и неизменното ти присъствие в живота ни са наша утеха и наш път. Дай в сърцата ни желание да ходим с теб, Господи. Ти, който си светлина на нашият път, просветли нашите сърца и направи нашите стъпки твърди и сигурни. Господи, признаваме, че понякога се сблъскваме с неизвестни пътища и неясни обстоятелства, но знаем, че ти си нашият водач. Молим те, Господи, открий пред нас пътя, по който да вървим. Води ни чрез твоето слово, което е нашето ръководство и вдъхновение. Дай ни сила да се отдадем на твоята воля и да следваме твоите наставления. Псалми 139, 9 и 10 стих гласи: Ако взема крилете на зората и се заселя в най-далечните краища на морето, и там ще ме води ръката ти, и твоята десница ще ме държи. Господи, ти си навсякъде с мен, където и да отида. Независимо от моите обстоятелства, твоята ръка ме води и твоята десница ме държи. Моля те, дръж сърцето ми към твоята истина и мъдрост. Нека винаги чувствам близостта ти, дори и в моментите на съмнение и безпокойство. Води ме през пътя на светлината на твоето слово, за да не се отклонявам от твоята воля. Умолявам те, Господи, да разкриеш пред мен пътя, който да следвам и по който да вървя. С твоята мъдрост и ръководство, води стъпките ми към целите, които си предназначил за мен. Помогни ми да разчитам на твоята сила и благост, когато преодолявам предизвикателства и преминавам през неизвестни територии. Прости ми, Господи, ако понякога се опитвам да вървя по своят път, без да се доверявам напълно на теб. Нека сърцето ми се отвори за твоето водителство и моят ум бъде насочен към твоята воля. Йоан 10:27. Моите овце слушат гласа ми, и аз ги познавам, и те ме следват. Слушам гласа ти, Господи, и се стремя да бъда верен на твоят път. В този шумен свят
нека Твоят глас звучи по-ясно от всичко друго. Помогни ми, Господи, да бъда освободен от смущенията и съмненията и да следвам Тебе с вяра и преданост. Нека нищо не отвлича вниманието ми от Твоята воля и наставления. Нека Твоите думи бъдат моят ориентир и ръководство в живота. Води ме по пътя на правдата и милосърдието, за да съпровождам другите с Твоята любов. Благодаря Ти, Господи, че Ти си мой пастир и грижовен водач. Дръж ме близо до Теб и помогни ми да остана верен на Твоя глас във всеки момент от живота си. Господи, научи ни да разчитаме на Теб и да се доверяваме на Твоя път, дори когато не виждаме ясно пред себе си. Нека нашето ходене с Теб бъде изпълнено с вяра и надежда, с разбирателство и смирение. Дай ни мъдрост, за да разбираме и избираме правилните пътища. Промени сърцата ни, Господи, и нека да приемаме Твоите наставления и да живеем угодно на Теб. Всемогъщи Боже, идваме в Твоето присъствие днес, за да изразим нашата благодарност и вяра в истината, че всичко е възможно с Теб. Ти си този, който твори чудеса, който преодолява невъзможното и променя животите ни с неизмеримата си мощ. Идваме пред Теб с покорни сърца, като признаваме, че често се сблъскваме с предизвикателства и трудности, които изглеждат непреодолими. В тези моменти давай ни силата да се възползваме от Твоята власт и вяра, утвърждавайки в сърцата ни истината, че с Теб всичко е възможно. Боже, вдъхнови ни увереност, когато стъпваме на пътя на неизвестното. Помогни ни да не се плашим от предизвикателствата, а да ги разглеждаме като възможности за Твоето действие и проява на Твоята слава. Нека нашите сърца бъдат отворени за Твоята воля и водени от Твоя дух. Боже, ние Ти благодарим за примерите от Твоето Слово, които ни показват Твоята сила и милост. Помогни ни да се вдъхновяваме от тези истории и да имаме увереността, че с Теб и ние можем да изживеем велики дела. Матей 19:26 казва: А Исус ги погледна и им каза: За хората това е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Това обещание ни вдъхновява да търсим Твоята воля и да се доверяваме на Твоите пътища, дори когато обстоятелствата са трудни. Еремия, 32 глава, 27 стих гласи: Ето, аз съм Господ, Бог на всяка твар. Има ли нещо трудно за мене? Всемогъщи Боже, Ти, който си Творецът на всяко същество, пред Твоята мощ и милост се прекланям. Дай ми вяра и сила, както на Еремия, за да се доверявам на Твоята неизмерима власт в моментите на съмнение и предизвикателства, за да виждам Твоите чудеса всеки ден. Нека Твоята милост води пътя ми и Твоята мощ ме подкрепя във всяка буря. Марк 9:23. А Исус му каза: Ако можеш да повярваш, всичко е възможно за този, който вярва. Дай ми смелостта да преодолявам съмненията и страховете, които ме обгръщат. Вдъхни ми увереността, че Твоята милост и мощ са по-големи от всяка злоба и трудност. Нека вярата ми да бъде светило, което озарява пътя ми и на тези около мен. Помогни ми да отворя сърцето си и да приемам Твоята воля във всеки момент от живота си. Нека доверието ми в Теб да бъде като дърво, засадено до водни потоци, което носи плод в своето време. Води ме към пътя на истината и благодата, където моята вяра може да се изрази чрез дела на добро и любов. Исаия
54:17. Нито едно оръжие, скроено против тебе, няма да успее. И ще победиш всеки език, който би се повдигнал против тебе в съд. Това е наследството на слугите Господни и правдата им е от мене, казва Господ. Всемогъщи Боже, Твоето слово в Исаия 54:17 ни напомня, че нито едно оръжие скроено против нас няма да успее, защото Ти си наша защита и наша сила. Твоята любов и милост ни обгръщат и ние се утвърждаваме в Твоята истина. Господи, благодарим Ти, че ни даваш смелостта да стоим с чисти сърца и непоколебима вяра пред предизвикателствата на този свят. Помогни ни да приемаме всичко със смирение и да се доверяваме напълно на Теб. Със силата на Твоето обещание, Господи, молим Те да изгониш всяко зло и съмнение от нашия живот. Нека нашата вяра да бъде твърда като скала, която ни води през мрачните времена. Дай ни мъдрост да разпознаваме Твоят път за нас. Боже, нека Твоята любов да ни обновява и да ни води към праведността и истината. Помогни ни да бъдем светлина в този свят, свидетели на Твоята благост и милост. Нека Твоят дух да ни насочва във всичко, което правим, за да служим на Твоята слава. С Твоята сила, Господи, ние стоим непоколебими, защото Ти си нашият пастир и наш защитник. Вярваме в Твоето обещание, в Исаия 54:17, и Ти благодарим за това обещание. Всемогъщи Боже, думите от Римляни 8:31 ни напомнят, че ако си с нас, нищо не може да бъде против нас. Днес прибягваме до този обещаващ стих и изразяваме благодарността си за Твоята вечна любов в нас. О Господи, Твоята подкрепа и защита са ни най-голямата сила. С вдъхновение и благоговение се обръщаме към Теб, уверени в Твоята непоколебима вярност. Молим Те, Боже, да ни укрепваш във вярата, когато се изправяме пред предизвикателства и трудности. Нека нашите сърца бъдат пълни с увереност, че Ти си с нас и ни водиш. Помогни ни да не се страхуваме, а да вървим със смелост, защото си нашата сила и водач. Боже, нека нашите действия и мисли да се ръководят от Твоята воля. Нека Твоят светъл път да ни осветява и да ни води през живота. Подари ни мъдростта да разпознаваме Твоят път и да се подчиняваме на Твоят план за нашите животи. С Теб, Господи, ние смело можем да преодолеем всяко препятствие и да се изправим пред всяко предизвикателство. В Твоята любов и сила ние намираме утеха и увереност. Нека нашите дни бъдат изпълнени с благодатта Ти и нека нашите усилия да служат за Твоята слава. Матей 5 глава, 44 стих. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и се молете за онези, които ви гонят. Боже на любовта и милосърдието, благодарим Ти за безкрайната Ти любов към всички Твои създания. Молим Те, промени нашите сърца и нашият поглед към тези, които ни посрещат с враждебност или зло. Дай ни способността да прощаваме и да показваме благоволение, дори когато е трудно. Вдъхнови ни, Господи, да видим образа на Твоето присъствие във всеки човек. Помогни ни да разберем, че дори в моменти на предизвикателство или напрежение, нашата цел трябва да бъде да разпространяваме мир и любов. Нека нашите думи и действия отразяват Твоята нежност и състрадание. Боже, молим Те да премахнеш всички разделения, които съществуват в нашия свят. Помогни ни да бъдем посланици на хармонията,
и да се борим за единство вместо за разделение. Нека Твоята любов да надделее върху всяко зло и омраза. Помогни ни, Господи, да се стремим към мир и разбирателство. Напътствай ни по пътя на Твоята истина и вдъхновявай ни да служим с Твоята любов към всички. Нека нашите животи да бъдат светлина, която свети в тъмнината на света. Благодарим Ти, Боже, че чу тази молитва. В могъщото име на Исус Христос ние се помолихме. Амин.